изпращаме тази седмица с новина, която предизвика бурни дебати. Конституционният съд сложи точка на съдебната реформа. По-голямата част от нея остава в историята, а дори и промените, които се запазват, също бяха оспорени в публичното пространство. Какво означава това ключово решение и кога ще имаме независим съд? Тези теми ще обсъдим сега с бившия депутат и преподавател по конституционно право, професора Катерина Михайлова. Здравейте! Здравейте, добро утро на нашите зрители с тази тема в ранни зори. Нека да ми обясним така, че да разберат всички, дори тези, които още малко си поспиват. Очаквано или разочароващо беше за вас това решение на Конституционния съд? Ами бих казала, че и двете. Очаквано, защото много от въпросите, които бяха обявени за противоконституционни, още когато се дискутираха в Конституционната комисия, беше изказано опасението, че има вероятност точно тези промени да бъдат обявени за противоконституционни. Разочароващо, защото част пък от нещата, които са обявени за противоконституционни, ми се струва, че са на границата, но явно съдиите са се разделили. Ние го виждаме по всички почти пунктове. Практически те за много малко неща имат единно мнение. Нещо повече да кажа за частта съдебна власт. Там реално не са погледнато в първия момент съвсем формално чак толкова неща обявени за противоконституционни. Но, понеже те са свързани с останалите текстове, практически се получава една голяма част да бъде отменена. Да го обясним просто на хората. Проблемът е в текстовете или проблемът е, че те не са приети както трябва? Тоест, че и за да бъдат приети тези неща, трябва да има Велико народно събрание. Кое е правилно? И двете. Всъщност най-общо може да разделим в две групи възраженията на конституционните съдии. Едното е за това, че текстовете са непрецизни, не конституционно съобразни, създават възможност за различно тълкуване при прилагането, което не бива да има един текст още повече конституционен, което те го наричат правна сигурност и предвидимост. Второто обаче е свързано с това, че Конституционният съд ни казва, че част от тези промени не могат да бъдат извършени от обикновен парламент, какъвто е направен, са направени, а трябва Велико народно събрание и се базират най-вече на едно решение от 2003 година, в което наистина има много спорни въпроси още от тогава, защото аз и до ден днешен смятам и въпреки последното решение на Конституционния съд, че дали на главния прокурор мандата ще е 7 или 5 години, не е промяна на формата на държавно управление. Формата на държавно управление, дали сме парламентарна, дали сме президентска, и нищо фатално няма да настъпи, да оставиме даже темата за формата, нищо фатално няма да настъпи, ако се променят мандатите. Тоест, това не е нещо, което според мен е толкова драматично. Затова можеха да бъдат малко по-единни, казвате, но това, което прави впечатление, много бяха настроени един срещу друг политиците преди да бъде въобще приета тази конституционна реформа, но сега като че ли всички са недоволни. И тези, които не я искаха, и тези, които я искаха. Как си го обяснявате? Както това? Казва един мой колега, защото сме и са студенти, но и бивш конституционен съдия, когато всички са недоволни, може би решението е добро. Разбира се, може да е и другото, да не е добро и за това всички да са недоволни. Да, в общи линии няма доволни, освен прокурорите. Поне това, което аз съм прочела до този момент. Понеже самите изменения бяха различни. Те не беха само в частта съдебна власт, както знаем, темата за служебното правителство. Тук има ли противоречие? Това искам да ви питам, че от една страна се запазват правомощията на главния прокурор, такива каквито бяха, но пък се отнемат правомощия. Всичко. Да, говорим в тези по-популярната им част, ако мога така да се изразя, но в същото време се отнемат пък правомощия на президента. Чух такива анализи, като те си противоречат, конституционни съди взимат от президента, но пък дават на главния прокурор. Дават и на президента.
президента възстановяват някои от неговите правомощия, които бяха отнети с последната промяна. В смисъл остава това, което е за служебното правителство, но едни правомощия, свързани с това да може да връща незаконна назначения в съдебната власт, бяха възстановени. Аз не смятам, че е нещо драматично. Още в първото становище, което бех изработила, бех заявила, че според мен това първо не е чак толкова важно. Мисъл, не е драматично важно, иначе само по себе си не е без значение. И второ, може да се окаже, че нарушава баланса между властите, а това вече отиваме в Велико народно събрание. Точно по тази тема. Но служебното правителство беше запазено, т.е. отнемане на правомощия от президента реално се случват с тази промяна. Точно това решение беше прочетено от много политици като абсолютно ясен знак, че Конституционният съд е политизиран, че е взел политическо решение. Тоест, служебният кабинет да бъде по-скоро, ако мога грубо да кажа, на парламента, а пък прокуратурата, тя си е била винаги на един и същи човек. Цитирам политици в публичното пространство. Политическо ли беше това решение според вас или експертно? Аз не бих желала да му сложа подобно определение, нито едното, нито другото. И ще кажа защо не е нито едното, нито другото, а някаква компилация. Защото първо самия съд е подобен тип орган и решенията му засягат политическите институции. Няма как да няма политически отговор или резултат от това, което те приемат. Освен това, Конституционният съд не е истински съд. Да не забравяме това. Ние някак си бързаме да го направим част от съдебната власт. Той не е. По друг начин се формира. Избират се съдиите от парламента. Най-политически орган. Назначават се от президента. Политически орган, безспорно. И остава само една трета, която е от независимата съдебна власт. А освен това се произнася по тези теми. А как те са толкова политически, те са сблъсъка между политиците и не може да няма политически резултат. Но те са длъжни този политически извод и резултат да го обосноват експертно. Редно ли беше обаче според вас Десислава Атанасова, която беше един от вносителите на тези промени в Конституцията, да гласува? Знаем, че закона и го позволява, но редно ли беше? Закона го разрешава, аз лично щех да се отведа, ако бях самата, с което мисля, че ви отговарям. Но трябва да кажа, че нейният глас не е променил по никакъв начин крайния резултат. Не обаче и за служебните кабинети, защото там са 6 на 6. Да, не, може би да, там, ако трябва се беше да отвела, 7. Щяха да, да се върнат при президента. Но би било нали, много така? Странно, ако ти си на това мнение и си гласувал за тази позиция, да смениш само след няколко месеца своето гласуване. По-скоро, ако се беше отвела навсякъде, това ми беше Да, разбира се. Аз затова ви казах, че това беше логичното, защото, както някои мои колеги казват, това е прецедент. Всъщност разглежда се нещо, което е за него гласувано. Обаче, аз ще кажа, че не е първия прецедент. Защото, ако се върнем назад във времето, имаме бивши депутати, които от депутатската банка станаха конституционни съдии, при тях попаднаха дела, които са по закони, които са гласувани от парламента. За Янаки Стоилов ли говорите? Не, за Янаки Стоилов по-късно влезе. Може да му се случи, защото няма срокове за произнасяне по един конституционен съд, но колегата Анастас Анастасов по-назад във времето ние почнахме да забравяме. А ако още назад във времето се върнеме в по-първите състави на Конституционния съд, ми там е пълно предимно с бивши депутати и министри. Така че политически лица винаги е имало в състава на Конституционния съд и много от въпросите, които са решавали, са минавали през тях и в друго им качество. Въпрос, който все по-често започнаха да си задават хората сега, след като решението на Конституционния съд стана факт, е кой ще избере сега нов главен прокурор? Има различни версии, но да видим какво ще предприемат политиците. Защо? Защото имам един действащ висш съдебен съвет с изтекал мандат вече от много време. Единият вариант е да стартира там процедура. Моето мнение е, че така не бива. Не бива да се избира от състав, който
най-малкото му е изтекал мандата преди някоя друга година. Ако обаче политиците не се разберат, това най-вероятно ще се случи. Какво имам предвид? Всъщност половината от Висшия съдебен съвет вече е избран от съдебната власт. Чака се Народното събрание да свърши своята работа, т.е. да избере 11 човека, да попълни квотата на новия Висш съдебен съвет. Това може да стане много бързо, ако има политическа воля вътре в парламента и, разбира се, мнозинство, защото с петата поправка преди няколко години беше въведено мнозинство от 2/3 за избор, което прави по-трудно намирането на съгласие. Тоест, това, което ви чувам да казвате, по-скоро сегашния състав на Висшия съдебен съвет. Според мен това ще е много лошо решение. Добре. Защото към стария състав се гледа по недобър начин. Може ли само с едно изречение буквално да кажете, остава ли в кошчето, грубо казано, съдебната реформа и ако искаме, някой иска тя да бъде променена някога, Велико народно събрание... Аз исках да отговоря. Накратко, моля. Ако може да няма Велико народно събрание, ще е по-добре, защото става страшно, не знаеме какво ще излезе, ако влезе. Второто, самото конституционно решение е доста подробно разписано. Какво може, какво не може и какво е написано лошо. Ако има добронамерено сред политиците, сядат и по тази пътна карта, т.е. с цялото неудовлетворение от това решение, доброто е, че то е разписало пътна карта. По нея може да се направят много от тези промени. Благодаря ви много, че бяхте гост на нашето предаване, професор Екатерина Михайлова.